Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски и ОКК. Така го кръстихме и дори добива гражданственост. Искам да ви кажа съвсем приятелски и честно, онова, което винаги ме е водило в живота, в отношението в работата, в отношението с жените, в работата и въобще, според мене, не само аз, но и вие сме част от един огромен експеримент, описана в една книга за популярна психология. Не е шега това, което ще ви кажа, но аз се чувствам като шимпанзето от експеримента. Има два вида шимпанзета, не знам дали знаете, женски и мъжки. И те реагират абсолютно различно на експеримента, направен им от английски учени. Забравих вече в коя книга беше даже. Имаме някъде в библиотеката си. Поставят женските шимпанзета в една затворена система, където им дават банан, а след това им пускат ток. Правят така, че да няма система в даването на банан и в пускането на ток. И не можеш, примерно, като посегнеш за банана три пъти до ари ток, на третия път взимаш банана. Това веднага го научават шимпанзетата и те посягат, ама не ги бият тока. Даже изхитрят се и научават кога се пуска банана. Женското шимпанзе, ако му предложиш липса на система и не можеш да... И то не може да разбере кога бие ток, кога има банан. Просто няма последователност, няма логика в това, което случва. Те много добре разбират шимпанзетата от логика, без мейтап тука. Помни се от някои наши политици. Женското шимпанзе, като разбере, че няма логика кога бие то, кога дават банан, то се отказва. Седи гладно, мъцка и може така да изкара 3-4 седмици. Нищо не яде, просто не желае да разбере системата, не я търси вече. Щом няма система, спираме да ядем. Женското шимпанзе. Аз се чувствам като мъжкото шимпанзе, което реагира по абсолютно различен начин. То побеснява. Опитва се да научи отново и отново как получава банана, как точно кога бие ток, защо бие ток, откъде идва тока и не спира да пробва и непрекъснато го бие тока това шимпанзе. И това е като нашия екип, който непрекъснато се опитва да разбере как идва тока, как ти дават банана, а при нас е ток, ток, ток и един път банан и при нас няма система. Разбирате, особено тия отношения с YouTube и с незнайно как качваме, нали, на бройка зрители, а пък парите стоят на едно място. В този смисъл тези даренията е така. Някой път, като ни хвалите супер много, никакви дарения. Друг път, като направим един така по-слаб, ама може би по-жълтли материал, тогава са даренията са абсолютно нелогично. В този смисъл искам да кажа, че в нашата работа няма никаква система. Аз съм мъжкото шимпанзе, а в самия край на експеримента с мъжкото шимпанзе, то за една седмица умира от язва и разрив, вътрешен кръвоизлив. Защото се ядосва. Защото е в тревожност, защото се опитва да разбере как да прецака системата и как системата го прецаква. По-скоро как системата го прецаква. Не знам дали ме разбирате, експериментът е много страшен, защото на този принцип мъжете живеят по-малко от жените. Защото те през цялото време се опитват да разберат откъде идва тока, откъде идва банана, защо ни дават така ток, защо ни дават така банан, защо няма ток последните дни, нали, които тук преди нова година, нали. Да, това искам да ви кажа. Помогнете ни системата да дава повече банан, по-малко ток да ни бие. Това е изключително важно за мен. Дори да не сме богати, поне да знаем защо няма ток. Поне да знаем защо са ни такива политиците. Поне да знаем как ще ни прецакат. Разбирате ли? И има хора, които не могат да спят от това. Аз мисля, че съм от този тип хора. Някакси не мога да забравя къде е проблема, какъв е проблема. И как да бъде решен. Знам, че се намирам в експеримента YouTube. Знам, че те си правят алгоритми, които шимпанзетата, като нас работещите в YouTube, не могат да осъзнаят. Опитаме се да ги надхитриме, опитаме се да ги разбереме. Най-много да получим и язва и кръвоизлив. Това исках само да ви кажа. И да ви призова шимпанзето да е малко по-любезни да сте в този експеримент с него. Аз съм Мартин Карбовски, а на мен на гости ми е човека, който може би е в същия експеримент, особено в политическия такъв експеримент, и той не разбира как се получава така един път да има банан, другия път да го бие тока, напоследък само тока го бие. Виждам, това е Радостин Василев, много ми е напоследък симпатичен, защото го нападна Лена Бориславова. Лена Бориславова, не така? Може ли да ти видя SMS-а, да го прочета? Защото съм любопитен, как така, защо ти пише на тебе, защо ти въобще влизаш в такива войни? Здравей, как си, приятелю?
Благодаря за поканата. Започваме, ето, заповядай. Това е съобщението от госпожа. Лена Бориславова, аз този телефон го нямам. Се опитам да го запомня сега. Така. Член на Туби or not Туби. Това са групи в сигнал, в които сме членували, когато съм бил част от ПП. Тя продължавам да членувам. Тук пише две непрочетени. Те са всъщност две. Тъкмо си помисля, че не можеш да паднеш толкова ниско и хоп, намираш нови дъна. Няма точка тук. Нищо много точи. Ще почакам, тире ще се изчезнал. Няма точка пак. Получи нещо току-що от някой друг. Аз някой път си мисля дали политиците не ни малко забавляват с тази концепция. Тя ми прати, тя ме плаши, аз ще на съда и накрая в края на кращата, кой кого осъдил, никой никого не е набил, пак живеят заедно. Не изпитвам съмнение към тебе, просто ти казвам, че може и театър да е. Какъв театър е това? Коя е Лена Бориславова, между другото? Какво работи Лена Бориславова? Здравей отново. Страхотно започнахме с шимпанзетата и аз явно съм мъжкото шимпанзе, защото в българската действителност, да, което няма и банан за него, постоянно го бие ток, но такава ни е съдбата. В крайна сметка всеки си избира съдбата и ти, твоята и аз моята. Разбираш ли всъщност тази експеримента? Ако има система три пъти ток, един път банан или един път ток, три пъти банан, те усещат веднага маймуните, разбираш? Да, няма система. Но като няма система, ако се генерират случайни числа, ту банан, ту такова, ту 100 пъти ток, като един път банан, то пак говорим за система. А то няма система. Важното е да не свършим като мъжкото шимпанзе. А ние тук, как ще свършим? Лена Бориславова не знам коя е, освен това, което се знае за нея в публичното пространство, но това съм видял от нея, което може би 10 месеца съм така имал по-близък контакт с тях. Арогантна, умна, подготвена. Една от кадрите, най-подготвените кадри между тях, заедно с Асен Василев. Те са двама трима като цяло. А кои са тях? ПП. Аз не знам как да ги наричам вече, защото не съм сигурен, че са политическа партия. Това не е конспирация, в смисъл, че това са те, които винаги ще ни предсакват. Те е някаква конспирация. Не, това са Продължаваме промяната. Те са тези, които ще ни предсакват и ни предсакват всъщност. Те са те, които поканахме да направят промяната, а те какво спряха ни тока? Виж каква промяна се получи. Да, по-ще говорим и за токът. Аз професионалните качества дълбоко не ги познавам. Там колегите и трябва да питаш, но като човек е изключително властна, като контролът над Продължаваме промяната при нея, който съществява от секретарките в партията, през депутатите им, през Стою. Стою, който е доцент там, дето му се подиграваме, че през шефа на правна комисия, който беше. Който беше младият. Да, той не е доцент, естествено, това е шега, но контрол е такъв, че тя им казва какво да правят на всички там. Тя непрекъснато, тя звъни и ми казва. Сив кардинал, не знам как да го нарека, с мен тя трудно. Тя няма функция официална в ПП. Тя няма, не, тя е член на изпълнителния им съвет, доколкото знам. И като казваш те, Лена, Асен, Кирил, други. Лорер. Лорер. Да, искаме да знаем кои са хората. Това е тесния кръг. Тесния кръг. Тук се решава цялата съдба на тези хора. Малкият кръг, да. Трудно с мен тя намираше общ език. Първо, защото аз шарлатани не понасям и когато ми говорят празни приказки, се отекчавам. Защото при тях има огромно, при нея има огромното желание, нейното надмощие интелектуално там, тя го показва над колегите и подчинените им, защото тя е неформален шеф там в това нещо. И другото, което прави е, те говорят за баби, за дядовци, за усмивки, за любов, за гондоли по Янтра в Габрово, когато ние нямаме ток 3 дни в България. А аз съм прагматик. Аз съм прагматик, не съм либерал като тях и обичам нещата, обичам да пипна, нали, материално съм насочен, обичам действителността. Конкретиката и оперативните да, празни, неща. Да. Те са такива хора, които дълго време може си говорят за демокрацията, но всъщност не я разбират, защото те са... Аз между другото те гледах с Вацев, изумително интервю, те наистина са турцисти. Да. Соцдворянство. Някой от тях, турцисти, да. Турцисти като идеология като, ли са? Да. Да, но те са по-скоро болшевики са като идеология, защото не са точно всички от тях децата на елите от 70-те, 80-те, но примерно Христо е абсолютен. Той е типичен пример, ти го даде за пример. Христо Иванов. Та, виж, не ме интересува каква е Елена. Аз с нея съм имал професионални отношения. Ограничавал съм се само в работата ни в народа. Но тя е човек, който е агресивен, заплашва. И това, което виждам около нея, аз в сигнала това написах. Бившият шеф умря в герана си, удави се в кладенеца си. Джингов, адвоката. Къро в СРС-тата, които пусна Гешев,
говореше, че ПП са негови, ма са много прости. Тоест, той е казал истината. Къру го убиха с жена му Филар. Нали така? Заместник министъра и министъра в момента по-скоро на електронното управление с охрана, защото Кирил Петков го е заплашвал него и децата му. Нали така? Аз съм чул от тях. Те не са си крили. Кирил Петков и баща му са близки на Алексей. Аз знам, че Алексей Петров имаше много тясно участие, така да го кажа, дали логистично, какво е, не знам, в сформирането на тази сглобка. Ма дали той си избрал министъра на вътрешните работи? Защото на 17 спира комуникация, каза Кирил Петков с този министър, на 16 убих Алексей. Около Лена Борислава и тези хора, странно защо, хората умират. И когато тя ми каже, че си изчезнал, а тя няма влияние над моята политическа кариера, защото аз създадох политическа партия, напусна ги, разобличи ги. Тя на моята политическа кариера не може да влияе. Те нямат контрол над мен и това се вижда в Народно събрание. Но на живота ми имат. Не тя. Мен не ме е страх от Лена Борислава лично от нея. Мен ме е страх, че тя е пратена тук, както и Кирил Петков е пратен тук, както и Асен Василев е пратен тук, както и Лорер е пратен тук, освен да разграбят България, да разпродадат вече. Виждате какво става и с земеделската земя скандала. Той отрича, ма в бюджета парите са там. Прихода е предвиден. Освен да разграбят, да ни освободят, да ни продадат, подарят оръжията, да ни унищожат енергетиката до край. Нула от фейта. 0-3 дена България няма приход в микса от фотоволтаичните централи, от енергия, от такива източници. Те са пратени, освен всичко това, и за да разчистят най-вероятно някакъв политически спектър. Това им е тяхната промяна. Аз се притеснявам от това. Ми ето така. Те казват, че не познават Алексей Петров. Той допреди два дена с тях е правил правителството. Той ги е срещал с Бойко по манастирите. Те не го познават. Как да не го познават, като Кирил ми се хваляше, че баща му го познава 25 години покрай спорта? Кирил, ти се хваля на тебе лично? Фраз. На мен е лично, разбира се. Аз не говоря неща, които някой ми е споделил. Аз ти казвам лични впечатления. Когато една жена за защити своя мъж рогоносец, защото аз съм казал истината, пише съобщение на депутат, ма това е Народно събрание. Аз казвам, че той няма право да говори за морал. Моето мнение е, че чекай, Кирил... Чекай малко сега. Аз първо ти кажа пък моето мнение. Айде, кажи го. Не, че е толкова важно. По-скоро не бива да използваме една лична трагедия или изневяра, или дори кръшкане, не знам какво парапета за мен е. Това е лична трагедия. Не съчувстваш ли на човека, който... Много му съчувствам. Това не бива много по-да се коментира. Ти защо там... Няма да го коментирам. Настъпваш на това. Една година не съм взимал отношение към този човек, защото той генерал е човек? Мирослав. Мирослав. Той генерално е подготвен, умен и добър човек. Сигурно. Но когато ти си знаел какво се случва. Какво се случва? Еми, това се е случвало, когато видя цяла България. Това не е моя работа. Да. И аз му казах, че той, като е знаел всичко това, няма право да като е за станал заместник-председател на парламента, знаеки всичко това, защото неговите качества не са заместник-председател на парламента. Тук ще кажа, че това вече не е частен случай, още една скоба. Ако жената ти изневерява, а ти си никой някъде по селата, това не е нищо за обсъждане. Обаче, когато ти си шеф на парламентчето, нали така? И то след като си разбрал, че жената ти изведе. Да, това означава, че може да си го получил като награда това. Не, като компенсация за причинените ти болки и страдания, най-вероятно. В този смисъл, понеже са на обществена, мене това ми е много мръсно и много под... това е долницата, нали, на този разговор, но когато си на такава длъжност, няма какво да се сърдиш. Но ти защо, по какъв повод реши просто да го намачкаш? Не, напротив, аз никога не съм намачкал някой без причина. Ние говорихме за Искрен Митев. Що му скочи на тази тема? Говорихме за Искрен Митев. Този човек със своето поведение в Народното събрание предизвиква изключителен смях. Нали, ние му се подиграваме, защото той не се осъзнава, че трябва да спре. Той е нищо не разбира. Искрен Митев, пък кой си е? Един депутат техен от промяната. Правихме една комисия временна за правата на психично болните. Много сериозен въпрос. За липсата на заведения, в които те да се гледат, за отношението към тях. Така и ние се излязох от ти се, нали? Аз обичам с метафори, с ирония, с алегории да говоря за Искрен Митев. Той иска да обижда така. Подиграхме му се, така да ти кажа най-просто, за да ме разберат хората. Той си е за подигравка. Излиза Мирослав, почва да говори за морала, за ценностната система. Да. И аз излязох и казах, точно ти нямаш право да говориш това. Една година съм мълчал. Ти, ама ти каква квалификация потреби там? Рогоносец. Защо? Каза от трибуната. Да, каза го. Ама ние от трибуната трябва да започнем да си казваме истината. И веднага получих съобщението. Виж, техните отношения не ме интересуват. Но когато една парламентарна група на Продължаваме промяната е заложник, една коалиция ППДБ е заложник и една държава
е заложник на кого? На парапета и на случки на този парапет и на изневерили какви са били там, това означава и всички се правят, че не знаят. Но не го одобряват. Продължаваме промяната, не харесват. Те знаят защо и какво е било. Аз това не мога вече да го приема за нормално, ние да стоим с широко затворени очи и момичето от парапета, където няма парапет, страха на Кирил Петков от това какво ще излезе от парапета и желанието на един рогоносец да се представя за някакъв експерт, какъвто не е, да диктува дневния ред на обществото. Не могат да го правят. Така че и да ме заплашва същата жена. Аз съм подсъдим заради това, че съм написал, че ще пратя двама човека да си подпише една молбата, която тя сама е пожелала така, а това не е нито опит за заплаха, нито принуда. Ти представяш ли си како напише на някой, че ще изчезне, какво ще стане? И сега чакам изпълняващия главен прокурор да видя, ще вземат ли някакви мерки. Защото когато изкарахме записа срещу тях, да ти кажа, вечерта ми се обадиха от службите. Помниш, назначена ни беше охрана. Защото един от нашите колеги ни предаде и каза, че Радостин ще излиза записи 30 часа. Те си мислиха най-вероятно... Дори изпитай се да говори точно преди така, тебе. Да. Нищо не знаеше, защото беше излъган, тъй като ние знаем пред кого какво говорим. Mm-hmm. Но да знаеш, че страха на Кирил Петков не е от пресконференцията, на която аз разкрих национално предателство спрямо България. Очакваш. Той очакваше, че Радостин има някакви други записи от спалнята ли, от парапета ли. Имаш не знам, от... не, нямам, разбира се. И не съм човек, който би имал, но това е техният страх. Та, вечерта ми се обадиха от службите и ми беше назначена охрана, защото така, което чух аз като потърпевшо лице, като пострадал, аз трябва да изчезна. Как го чуваш това? Кой го казва? Къде аз съм бил на разпити, е там има прокурор, наблюдаващ, ти знаеш какво е било. Това може се уточни. Аз искам възобновяване на това досъдебно производство. Да изчезеш и възможно и да е това. Възможно и да е това. Някой го е казал, кой го е казал? И то в техните кръгове, нямам представа. На мен никой нищо не ми казва. Идеята е, че на мен беше назначена охрана, за да се проведе първо тази пресконференция. Вероятно, за да съм на лице, нали, да не изчезна. Да. Всеки казва, че не го е страх, но всъщност, когато си в този политически гювет, ще може да изчезнеш наистина. Сега. Как ще изчезнеш? Точно каква е метафората? Може да изчезнеш от политическия живот. И тук е основен въпрос. Аз ти казах, не от политическия живот нейното съобщение, защото те нямат контрол на този живот. Те ще изчезнат много преди мен от политическата сцена, заради всичко, което правят. Записа се това нещо. Това, което аз изпитвам, действително е притеснение за себе си, защото аз от 6 месеца, от 8 месеца съм, как да го нарека, по-откровена опозиция от опозицията в парламента и разкривам постоянни безобразни злоупотреби. От енергетика, през отбрана и те си и винаги са свързани с ПП, ДБ. Преди малко каза, че те са пратени. Те са 4 човека, тук изредихме. Не са само 4. От кого са пратени? Виж, там няма случайен човек, който те да разчитат на него на ключова позиция. Виж, Гюров, който е заместник председател. Кази ми кой работиш тази. Гюров е заместник шефа на БНБ. Да. Виж им избора на кмет за Благоевград. Американски университет. Винаги всичко е свързано с един тесен кръг хора, били на тези харвардски курсове, Американски университет, Хелзински комитет, Америка за България, посолство. Не са хора като мен, които са изградили кариера без посолство и без американски специализации, а са точно от един кръг хора, които са били дълго време в Америка. Аз не казвам, че някой е вербуван, макар че то е ноторно и ясно е за всички това. Да вървиш по този начин ти срещу народа си, Бойко да е толкова оплашен, да стои отстрани, критикува ги, ама що не натисне бутона? Не, няма. А, така. Пеевски да се предлага вече сам за премиер, ще стане председател на БСП. Нали? Пеевски е мънкът... симпатичен, че той пък ги мачка. Да, ма мънкът, пискът, мънкът... Ами той какво ги мачка? Той, ако не беше в четвъртък Пеевски, генерал Атанас Атанасов нямаше да бъде избран за комисията за разследване на побоищата над невинните граждани в центъра на София заради Борислав Михайлов. И Пеевски му показа, че от него зависи избора на Атанасов. Първият път не гласува, на прегласуването ДПС подкрепиха генерала. И какво сега става? Генерал Атанасов, дългата ръка на ДПС стои зад неговия избор за комисия. Тези, които говореха за антипеевски, апкустирахме слотки, това дволичие в българската политика трябва да му сложи край. Този Содом и Гомор между тях, който се е свързвал и се е случвал, не може да бъде прикриван, защото в кой него... Кой е този Содом и Гомор? Това тези, е ДПС неща? С ППТБ-тата заедно? Еманацията на Содома и Гомора. Но те между тях си в буквалния смисъл на думата си го правили този Содом и Гомор. Ти вече говориш за сексуален Содом и Гомор. Е, какво са?
Да си говорим две години да за парапети и те да ги е страх от парапети. Един парапет може да... Два парапета, три парапета. Не ми се занимава сега, с това. Обаче аз... знаеш ли какво? И на мене ми се занимава, а ти ме питаш. Да, да. Аз ще ти кажа от нашия пример. Много пъти, като сме правили филми за най-закъсалите хора, защо си имаш тия цигани? Те общо казват по расистски начин, че всичко това... Всеки закъсва за едно цигани, разбираш. И аз се опитвам да обясня, че там има проблем, там има гето, там има беззаконие, там има педофилия, децата раждат на 13, разбираш, и не може журналиста да не се занимава с това. Тега, мани това не се занимава. По същия начин, човек, някой трябва да разрови тая, да разръчка тая мръсотия, поне да се раззвони малко, да разберат хората, че нещо не е наред, а нещо не е наред, много не е наред. И в този смисъл, обаче, не можем да... Не знам дали имаме право. Нашата журналистика никога не е влизала като американската в креватите на президенти и на политици, нали? И обикновено ние никога не стигаме до великия американски консерватор, сенатор, който всъщност го хващат на летището с момченце в туалетната. Развиш, ние това не го можем като журналистика. А точно тук е заровено кучето. Тайните на политиците, техния личен живот, тяхната сексуална ориентация. Аз се опитах да го задам по време на този въпрос, по време на тая кметска кампания. Ако някой се кандидатира и той е гей и за него има такива компромати, които не са хетеросексуални компромати, у нас хетеросексуалните компромати обикновено така хората казват, а виж го това какъв голем играч, нали? Да не казвам другата дума, разбираш. Обаче хомосексуалните компромати, всеки може да отиде да каже, виж тук как те е заснела, еди кой си, еди коя си гара или аерогара, нали сеш? И тук вече решенията на един такъв човек в политиката биха могли да бъдат зависими от някой съвсем ясен човек от Централна гара. Точно така. Страшното е не, аз не искам да влизам в техните легла и не ме интересуват. Страшното е, че държавата става заложник на техните легла и на това, което те правят или не правят. Какво толкова правят? Ами, какво да правят, не знам, но ти говориш за някакви неща, които според мен се случват. Аз не говоря за нищо, чакай. Не го намекваш ги. Не, ти ги намекна и аз си какво толкова. Значи аз съм виновен. Виж, аз ще поема отговорност. Аз съм си заложил главата на дръвника. Не, опитам се да обясня на зрителите защо това е важно. Какво става в креватите на политиците? То не е толкова важно. Е важно по отношение на това, че те биха били зависими, когато имат мръсни тайни. Точка. Да, това може да е един от аргументите за сглобката. Откъде да знаем? Защо ПП решиха да направят това извращение с Бойко и с Пеевски? Защото са имали секс с него ли какво? Ами не, то състав няма да има. Там ще има някакви криминални състави, но не искам да... Ама не, ти, дай да говорим нещо. Не, дай да говорим нещо по-сериозно. Ти се го увърташ около някакви извращения. Не, защото ти казваш, че на тайна е създадена сглобката. На сексуална тайна ли се? Може и заради това да е. Мисли, че не. Не знам, ти намекваш някои неща. Нищо не намеквам. Дано да не е така. Няма право да ме заплашва по този начин. Неформален лидер на партия. Аз действително се притеснявам като всеки един граждан, защото аз 8 месеца... Аз ги разкрих тези хора с записа. Нали, не ми е фен посолството и посолствата. Не говоря на Урсула, на Урсула, на малко име и на Жак малко име. Да. Но невнятния говори, нали? Там си мъдрят някакви неща. Ти виждаш, писъци, те си правят каквото си искат. Три дена хората са без ток. Хайде да говорим за ток. Кажи ми, имало ли е случай в държавата 20 см сняг и един ден малко по-сурово време да предизвика такъв хаос? Не е имало такъв случай. Не е имало, да. 160 милиона в София има за почистване на София. Днеска сметнахме, че ако наемем 4000 работника, цяла година с по една лопата, те ще работят за по 40 000 лева на година, ще взимат по 3500 лева на месец, ще изчистят София на ръка. Е, добре ли е? Вчера влиза един човек в Енергопро с хляб, нож, отзор и го арестуват. Що го арестуват? И сега нещо важно. Меч в програмата си записва национализация на електроразпределителните дружества. Защото това не е популизъм, това е национална сигурност. Не може на 50 км от София 3 дена да няма ток сред една зимна буря, да кажем, но не е... Не беше буря, бе, човек. Това не беше буря. Ми беше мокър сняг няколко часа, не е нещо... Пък ами не е нещо фатално. Това е драматичното, че това не е било никога така по този начин. Поради простите причини за национализацията съм абсолютно съгласен, на дано и други политици се присъединят към това.
последните 30 години не е правено един ремонт в подстанция, не е правен един нов далекопровод, не са подменени жици, или ако е направено, това е направено на хартия. Не, подменено е, правено е. Подменено, но инвестициите, които тези дружества правят... Една система, щом не работи, значи никой не я е оправил. Точно така. Няма поддържа. Не, няма интерес да работи, когато не е държавно. Друг въпрос, много важен, много хора ми искат, и аз при тебе ще го споделя. Програмата трябва да бъде вписвано предоговаряне или прекратяване на златните концесии на България. Да. Защото това е драматичен проблем, при положение, че България задлъжнява с 4 милиарда заеми. Крадците, които са подписвали концесионни такси по 1.5%, няма давностен срок, за да бъдат арестувани. Аз се за арести говоря, ама ми писна от крадци. Така че, електроразпределителни дружества, национализация, Лукойл, национализация, а не два клана крадци да се карат сега какво да правят с Лукойл. Това става в парламента. Единият клан лобира за едни кражби, другия за другите кражби. Национализация, златните находища, какво като е канадска фирмата, виждаме какво изнася, пълна ревизия, прекратяваме арбитраж, имало ма тежък арбитраж, че държавата от арбитраж ли се притеснявали от това, че гладува населението? Почистване, че аз ти казах, 4000 човека щяха да изчистят София за 2 дни. Почистването е една от най-големите кражби в общинските бюджети. Абсолютно. Абсолютно. Почти всички пари ти отиват по джобовете на политици. Ма разбира, всичко се връща. Всичко се връща, а пък никой не... Като ви, като търсите Снегурин, да знаете, няма го, защото на този Снегурин е платено, той златен трябва да бъде, толкова му е платено на шофьор. Аз пък имам друга идея, да не стигаме до неговите ултралеви идеи за национализация. Мен ми харесва, защото е радикално. Обаче, може ли да... Защото ти си юрист. Може ли да се оправят нещата... Аз не съм против това частник да държи енергото. Обаче, като нямам ток 2 часа, компенсация. И той като цял един квартал ще се наложи да изплаща компенсация, той няма никога да си позови частника. Сега в момента закона, знаеш какъв е? Ти може би си чувал. Нямаш 8 часа ток. И за 8 часа ток по закон има някакви компенсации, нещо има. Да. А те го пускат за секунди, отбелязва се в системата, че си имал ток. И пак го спират. И пак го спират, защото е нова авария, два ли не. Самият факт, че те могат да го пуснат, за да ти просветни, да ти чупи телевизора тока, напрежението, това означава, че все пак някъде върви ток. Те го имат, просто нещо откачат, закачат. Никой не знае как работи. Идеите ми не са леви. Ти си леви, специали. Не, не са. Те са по-скоро отиват в сферата на еретизма. Вие го говорихте, че се създават такива движения. Виж, какво значи енергоразпределителните дружества са част от националната сигурност на България. Когато 3 дни няма ток и хората са на тъмно, това е национална сигурност на България. Тук отбележи, че 3 дни няма. Не е да няма ток в цялата държава. Не в тук определени няма, места. После тук тръгне, тук спре, после тук. Да, бе, но места, на много малко места няма за 24 часа. Малко много. Не, 72 часа минаха. Затова компенсациите няма ли да решат проблема? Не, няма да решат проблема, защото дългогодишно изпуснат момента за инвестиции. Защото само прибират. Търговската печалба в този тип дейности е несъвместима с държавните интереси. Да. Няма как. Аз не искам да национализираме всичко. А ще кажа леви идеи. Това не е лява идея. Това е национално отговорна идея. Не се засягай на лева идея. Не бе, що да се засягам? Аз в момента... Каква идея? Лява е? Аз в момента лява идея с национално отговорна кауза. Да. И би ли ми обяснил втората кола на хората в София, които един заместник кмет сега иска да налага данък върху това да притежаваш втори автомобил, защото е лукс. Или идеята общината да управлява частните имоти на тези, които не ги стопани. Това каква идея? Гадни леви идеи. Най-гадните. А това са най-гадните. Да, даже това е троцки, както казва Вацев, нали? Да. А така, но е, това са леви идеи. Но да защитиш националния интерес. Ма що мълчиме за злато? Тай да спрем да мълчим за това злато. Що мълчим за злато? Защото се използва и популистки, не забравяй. Няма популистки, бе, защо популистки? Какво ще кажеш златото? Да... Че един премиер, вместо да ходи по бункерите на Зеленски и да говори за глупости в Европейския съюз, вчера го гледам, няма по-безумна реч. Само за Мики Маус не говореше в тази реч. Академик, не академик, все тая. Че това е първото нещо, което трябва да направиш. Няма пари в държавата. Нали виждаш? Да. Нямаме пари. Асен Василев, първо решение. 2 милиарда набираме нов заем. Защо да не използваме нашия актив национален и да компенсираме тези неща? Може и за златото да ти кажеш, защото много хора пишат и за златото. Dundee Precious имат технология в бедни наноси да могат да вадят по химически път златото. Ако ние нямаме тази технология и не можем да го извадиме, защо да не го дадем на американец, на канадец? Аз, за разлика от теб, съм чел в секретно деловодство договора с Dundee Precious, защото ги спомена, аз не съм ги споменал. Да. Искам да ти кажа, че дори нищо да не печели държавата от това злато, спираме да го експлоатираме находището. Нямаме технологията. Така. Аз те уверявам, че държавата ще намери вариант да намери
друг човек, който да използва технологията, друга фирма, друга корпорация, съвместна корпорация между държавата и фирма, на пазарен принцип, с нормални такси към държавата. Ето друг пример ти давам. Мисля, че 150 милиона влизат на година от таксите. Mm-hmm. Еми, те са нищо спрямо държавния бюджет и по никакъв начин не ни помагат. Ще спрем за известно време да си консумираме на ходещето, това ще ни дигне цената още повече на държавата. Mm-hmm. И ще запазим на цялото. Тук отидохме на златото. Еми, не, защото питат ме хората канадеца постоянно. Канадеца печели сигурно много. Това не е въпроса мене канадеца. Мене не ми пука за канадеца, мене ми пука за енергото. Разбираш, и на мене ми пука. Прецаква. Плащам като поп, плащам преносни и никаква компенсация за 8 часа без ток. Няма в София. Да получиш компенсация, ще водиш дела, има хиляди дела срещу тях. Истината е национализация. И как се казваше този човек, който трябваше да защитава моите права в Народното събрание? Омбудсман ли беше? Не, в Народно, държавата. В държавата, да. Омбудсман ли се казва? Да, омбудсман. Е, той не моли да нещо да се обади в момента. Да, Лидия Ковачева се казва. Лидия Ковачева. Да. Госпожо Ковачева, редно е да мъцнете. Поне нещо кажете на тема. Как ни прецаква енергото? Защото потребителите са прецакани. 20 часа без ток означава поне на този човек, който сходи с каричката да си прави закуска в енергото, поне на него един месец безплатен да му е тока. На база. Не. Защото се закачи цялото село, ако му е безплатен. Няма да стане. Няма да стане. Трагично е. Тъжно е, трагично е и някакси ми идва вече революционно. На тебе само ти идва революционно. Ами на мене ми идва революционно. Аз направих едно видео в понощите с една свещичка, защото аз почнах да се... Гледам. Леко се разтрепервам, нали? Да. 8 часа без ток. Значи, псувате социализма, но там беше ясно. 2 часа има, 2 часа няма. Аз го между другото. Беше ясно, че... Има система. Има система, да. Това е системата за шимпанзето, разбираш? Да. Шимпанзето знае. 2 часа има, 2 часа няма, къде го бие тока, къде е банана. Нали? Всичко е ясно. Да. А тука. При светне, аре още малко. И най-хубаво, че в интернет, защото сега има интернет, пише след 1 час ще стане, след час и половина ще стане, след 15 минути ще стане и накрая отпрахме до 8 сутринта. А ти си в София. А, аз съм в София, мама му. Стига. И какво като правим? Какво като си говорим? Не, не. Гинка щеше да купува енергото, сега прави фотоволтаици. Не знам. Нищо не се променя. Не, не, не го казвай така, защото па, ако не се говори, нека да обсъдим нещо важно. И ти, като един човек, са в момента в ролята на популист. Ти се засягаш от това. Не, аз не съм популист. Аз съм народ. Не, не, аз съм защитник на народния интерес, държавния интерес. Наричай ме както искаш. Искам да коментираш протеста с кара. Той носи нож. Ако влезеш само с нож в енергото, ти си вече сериозно проблематичен, нали така? Но той донесе хляб, той наряза хляб, а носи нож. И компот си носи. Това на мене ми е смешно и не иска да му се подиграем, но това е. Евала, човеко, не ти запомних името. Единствения протестираш. Макар че той протестира с закуска. Закуска на тревата, картина от Еди кой си не е. Той отива да протестира, правейки си закуска. Някакъв перформанс. Някаква балканска идиотия. Реже си филе Елена. Но защо да е идиотия? Защото истинският протест не е да ходиш да се закусваш там. Това е перформанс. Това е нещо ляво. Добре. Това е малко Грета Тунберг. Но му пуснаха тока след половин час. Веднага. И това се опитам да кажа. Протестирайте с нож, който е и наряза хляб, да знаете, и ще ви пусна тока. Е, толкова малко вие па да мъцнете, да им изкръцате с зъби и те се разтичват. Това съм го забелязал и в моя живот. Има хора, седиш на гишето, мотат те, скръцни им, развика им се малко. А те седят като овце на гишетата, чакат, защото ще стане по-лошо. Скарайте им се, бе! И този човек, между другото, дори не им се скара. Той отиде там да яде и да пие компот. Но в този апаратура се скара много сериозно. Оператор се кара на охраната, която нямаше зъби и он ще избия зъби. Това също е много характерно. Боже Господи. Знаеш кое е тъжното? Че кое? Страха не може да напусне българите. Обикалям цяла България. Не може. Обикалям цяла България. В момента създавам структури на меч. Хората ги е страх. Да. От какво ги е страх? Някой не знаят от какво ги е страх. Да. Ще стане по-лошо, ми казват на мен. Другите ги е страх от това, че всеки мъничкото, което има, го е страх да не го загуби. Да. И заради това няма масово, заради това един влиза. Този е решил, че арестуван, не арестуван, тока трябва да се пусне. Ама аз това е на всичко, което правя в парламента. От сериозните анализи, през критиките към управляващите, до шегите с такива като не психара, ги правя, за да дигна
на хората усещането за това, че не е правилно това, което се случва. Аз нищо не мога да направя с моя глас. Нито един законопроект не мога да мине. Нищо. Аз съм някаква опозиция, която е самостоятелна бойна единица. И като камикадзе. Друго не виждам, освен да се блъсна в тях и да ги взривя. Да, дух ти хубава метафора. Мъж като шимпанзе. Да, но ако хората се дигнат, аз наистина знам, че ако им скръцна с зъби, всичко ще приключи. Ама ние така трябва да им скръцнем с зъби, че да ги изядем тия хора. Няколко пъти казвам, не е популизъм това да се опиташ да направиш най-доброто за хората. Mm-hmm. Но не искат да го правят. Не искат, освен това, ги е страх за тяхната кожа, сега някой ще ги ударе като по времето на турското робство и за кожицата на пърсето да е препечена, сега пак разбираш. Това също страх ни е за кожицата. Обърнали се към казана с ракията ли беше, вие го казахте? За съжаление, да. Обърнали се към казана с ракията и там намират някакво успокоение. Нали? Аз си замислих през нощта, когато записах това видео през нощта 5 часа без ток, аз се надях до всеки момент и да кажа, а, ура, нова година. Нали? Не, още 3 часа нямаше след това. Аз осъзнах, че в такъв момент човек може да си сипе малко водка и да прекара нощта някак си, разбираш. Но понеже докторите ми забраняват, нали? И аз не мога да сипе така водка. Понеже на повечето българи не желая доктори да им казват как да живеят, нали? И ще сипват една ракийка. Има ток, нема ток, ступ, топло, обаче децата, обаче жените, обаче бъдещето. Значи аз съм много за ракията. Уважавам модела, в който българите живеят в ракияния казан. Но жените, децата и бъдещето не могат да живеят в ракияния казан. Ама ракияния казан е една метафора. Да. Проблема е, че гражданите свикнаха да живеят отделно от своята държава. Да. Вече и ток не им трябва. Да. Ако трябва да бъдем честни. Има те огън дърва. Ще запалят. Има дърва. Вътре. Да. Това е най-страшното, че това нещо, което се случва, води единствено до това да продължава да се самомултиплицира тази малка класа, която не е интелигенция, която не е... Тя е класа някаква. Не, той не го каза. Вацев го каза, че не е класа. Какво каза той, че... Прослойка. Айде да наричаме прослойка. Това не е, това са кръци. Точно така. Еми ето, искам от тебе да ги чуем. Ама организирани кръци. Те са кръци. Що искаш от мене? Защото само аз ги говоря. И казвам ти, двамата. Да слезем двъка да се разберем кой ги говори. Добре, казвам ти. И няма да се върне, обърнал е гръб към държавата, държавата първа обърна гръб към хората. Да. И не се вижда пътя, по който държавата и хората ще бъдат едно, както трябва да бъдат. Няма, не го виждам този път. Или трябва да стане катаклизъм, или трябва да стане някакво... Отвънка остават при нас нещата. Отвънка някой ги налага. Ако е отвънка, значи много притеснително. Много е притеснително това. Не може да си тук дошъл в студиото и да не кажеш нещо за футбол. Това е болна тема. На тебе, на мене не ми е болна. На мене ми е много болна. Аз им се зарадах на момчетата, че скочиха и се сбиха с полицията. Когато искате нещо да се промени, скачате и се биете с полицията. А гидки не е гидки, някои от тях не са ми симпатични, но така се променят нещата във всяка една страна. Така работи демокрацията. Излизате, скачате, сбивате се с полицията. И за първи път те извадиха водно уради. Ние сме били на толкова протести през 90-те. Никога не. Имало е винаги водно уради наблизо. Никога не го ползваха. Какво стана сега, обясни? Първо ще кажа, че аз съм адвокат, който по стечение на обстоятелствата започна неговата работна кариера като юрисконсулт на ЦСКА. 5-6 години бях там и аз познавам Боби Михайлов и неговата администрация, която се е запазила в този си вид доста години, вече 18. От много време. Да. И това, което се случва, нали, аз, хората, които следят футбола, знаят, че този човек и хората около него, Лечков, Костадинов, велики футболисти, уникални. Писал съм си по фанелката техните имена с химикал, защото нямах възможност да си купа истинска тениска тогава. Но те са отвратителни. Умопомрачителни са, унищожиха българския футбол. А те, кои са те? Михайлов, Лечков, Костадинов, цялата клика. А те на кои са хора? Какво хора? Те са като някакво тайно общество, те са като някакви масони там събрани. Те играят за някой. Виж, ми ще кажа, тя него го преизбираха винаги ГЕРБ и ДПС. Няма какво да го крием. Неговата стабилност винаги се е крепяла на Бог да го прости Камен Костадинов от ДПС гласовете и на гербаджийските кметове по общини, защото повечето клубове са аматьорски, са общински, така. Няма спор в това нещо. Сега аз му зададох серия от въпроси на изслушването в парламента, които хората искаха да ги чуят. Махаш ли се най-накрая или не се махаш? Махна се с 300 зора, ама не съвсем. Ще видим дали се е махнал. Не се радвайте. Искам ти кажа от пиарска гледна точка, от наша гледна точка, много си дразнещ. Това е от една страна хубаво.
нали, че ги тормозиш така. Не знам дали е оперативно, конструктивно, ще свърши работа. Много ги, много ги дразниш. Малко повече, не знам, съвети не давам. С кое ги дразня? Ами скачаш им, се носи хашлак, се носи отвънка от публиката. Що от публиката? Аз го правя много възпитано. Подбирам си думите, категориалният ми апарат е много подреден. Няма така да от публиката, но те... Добре, що цяла България трябва да си мисля нещо, да няма кой да пита този въпрос? Да, това е много важно. Ти го задаваш и затова си и тука. Въпросът е, че в... А на Кирил Петков речта харесва ли ви? Подредена ли му мисълта? Наши, не ме питам, защото явно той ви харесва. Аз ти казах, кои са ми симпатични. Тошко Йорданов и ти в парламента, защото говорите... Той Тошко пак, моля се, дай да не говорим за Тошко. Както да продължиш си мисълта за футбол, не трябваше да... Не ме прекъсваш, аз знам тези хора на какво са способни, на нищо, но това, което се случи през нощта, аз такъв бой над хората не съм виждал и под колоните нямаше такъв бой. Това е недопустимо. Това? Със сигурност някой го е разпоредил. Но вътрешния министър не го разпоредил. Не знам дали вътрешния министър, дали главният секретар. Кой е разпоредил да бият по този начин хората? Не знам къде е бил. Никой не знам. Не съм контролен орган. Сега ще има комисия, тя ще прави проверки. Никой нищо няма да прави. Да. Всичко е ясно. Но да биеш така заведение в Министерство на спорта, аз познавам това заведение, Министерство вътре, там ходят хора, които гледат мачове, пият бира, дори някой да се е скрил от протеста вътре. Можеш ли да биеш всички хора в заведението? Може ли да рита 4 полицая паднал човек? Ако си милиция, можеш. Не можеш. Ако си милиция. Ако си милиция, ако си можеш. Полиция, не можеш. Това нещо беше брутално, това беше някакъв опит да бъде смачкано желанието на агитките, да обединиш Левски ЦСКА в едно. Так, не виждам случай. Аз пак казвам, тази енергия на тези агитки скоро ще бъде насочена срещу грабителите на държавата. От Боби Михайлов, от същите тези хора. Ти мислиш, че това е някаква невероятна организация ли? Напротив, това е естествената непоносимост на хората към унищожителя на цял спорт, който беше традиционен български спорт. Естествено беше. Естествено беше. Ама не беше естествено, се включи водното уръдие. Оттам ми тръгна въпрос. Оттам е тръгнала и провокацията ми. Който разпорежда там? Главен, там има ръководство. Да се вдига още напрежението. Защото някой се опита да използва този протест. Срещу едни, втори, трети. Да. Помисли. Аз мисля, че Борисов и Певски имат интерес. Да превъзбудят агитката. Имат интерес хората да мразят ръководителите на държавата от ППДБ. Да, с това са ми симпатични даже. Да. Оказва се, че министъра на вътрешните работи не е номинация на ППДБ. Кирил Петков ни е лъгал. Ние не знаехме. 9 месеца. Да. Казва, всички са от ПТК. Сега казва, а той Борисов го предложи или Мария Габриел. Еми, ако Борисов го е предложил, търсете отговора на вашите въпроси при Борисов. Ние вика, избрахме всички министри, накрая казва, тоя не е наш. Те не само той. Те 7-8 не са техни. Така да. Аз ти го казах още при първото гостуване тук. Еми, на иновациите и растежа не е тяхна. Да. Министърката. На туризма, според тебе, тази с хуите бутушки, тя още не ги е... Не знам дори името. Не са техни. Това са кадри на ГЕРБ, които са имплантирани. Те има втори, трети ешелон ГЕРБ. Да. Сега гледаме ни консервативни структури се заражат в България там с някакви полско-чешки имена. Едномче... Възможно ли да ставаме жертва на техните вътрешнополитически борби? Точно това Борисов прави. Не пусна снегорините на време, нали? И оня изяде моркова, разбираш, стежният човек. Онзи излезна след боя и благодари на и каза, че има 4 ранени колеги. Аз помисля, че някой от общината е бит. Да. То се оказа, че той нарича колеги полицаите. А той трябва да нарича колеги всичките IT сектора. Но ние ставаме ли жертва на това? Ставаме жертва точно. Фирмите за почистване са на ГЕРБ, той ги пускат 4 часа по-късно, примерно. Или казва им. Какво им казва? Как казваш на шофьор на снегорина? Абе, не дай да чисти са. Или чисти малко. Абе, по принцип да ти кажа, каквото и да им каже Васил Терзиев на Митко Борисов и на Иво Иванов, собствениците на Титан, това няма никакво значение. Никога, не, не. Те няма да го пуснат да влезе. В този смисъл, така че не знам кой. За да компрометират Терзиев, биха могли гербаджиите да не почистят София и ние да газиме в тая кали в туалет заради техните междуособни борби. И биха хората заради техните междуособни борби. Голямо. И всичко се случва заради това, защото държавата не може да се управлява от така отвратителна сглобка. Да. И Борисов ги прави на маймуни, те си тръгнат по най-бруталния начин. Има нещо много страшно. Ако те така продължават и не могат да се справят, а все пак те се опитват да му се подмажат, за да се справят. А той ги цака от секрет, защото държи лошчетата, малките лошчета. Снегорините всички държи. Лошчета държи. Да. Всички кметове това държи. Това означава, че те нямат полезен ход ПП-тата. Ми нямат. Единственият изход за тях беше, когато трябва да се покаже мъжество и никога с ГЕРБ. Никога, на никаква цена. Само, че господарите, деца плащали харвардските курсове или тези, които там са ни направили
евроатлантици или как да ги наричам, са им казали, те изпълняват поръчки. Да. На Европа ни трябва България, която да е, как да го нарека. И това, което се случи, допитаме да прогнозираме, една вълна от недоволство ще измете ПП-тата и ДБ-тата. Гербаджите се върнат на бял кон, на бял снегорин, защото са техни снегорините. Да. И тогава пред посолството Бойко ще каже, ми той народът ги такова. Ми той ги изгони народа. Да. То това е замисъл на май. И аз така мисля. Да ни дразнат, ние да ги пометеме и Бойко ще каже, съжалявам, не се чупи заради мен. Вашите хора не се справиха. Ами той все повече изглежда приемлив. Това е абсурдно. Борисов е направо за прегръщане. Тоест прямо Кирил Петков е като титан на мисълта, наистина. Ти представяш ли си? Ти като видиш колегите от ГЕРБ, аз не съм виждал човек от тях да е на нивото на Искрен Митев и такива. Няма такива. Се съм виждал подигравка с парламентаризма и по времето на Волен имаше от неговата група едни луди депутати, но този бие всякакви рекорди. Те бият всякакви рекорди. Mm-hmm. Кирил Петков се кара със собствения си министър в студиото на Нова телевизия. Da. Кой ходил на кино, кой не ходил на кино. Абе, глупак, нали ти си го назначил за министър? Не da. Си говорил от 17-ти с него, защото сме обидени. Ти представяш ли какъв човек ни е управлявал? Може ли да ти задам този въпрос с апломба на официозна телевизия? Откъде мислите идва дебилизацията в българския политически живот? От неконтролираните сексуални отношения между... Откъде може да идва дебилизацията? И да ти кажа ли откъде идва? Може би подозираме инцест в политическия живот на България. Инцест е сигурен. Да. Инцест е сигурен. Даже някой, като Кирил Петков, според мен са им роднини и родителите, но това не е вече извън шега. Но... Това вече не е шега. Не, това не е шега, но да ти кажа, образованието, семейството, ценностите, контрола. Няма го контрола. Няма контрол. Бях уикенда с моя син за два дни да го заведа на басейн. Децата в голям комплекс, оставени между 2 и 10 години безконтролно от своите родители. Разруха. Те са като хунта. Точно в момента, което случва в държава. Всеки дърпа на някъде, един скача, падал тук. За децата говориш. Родителите не им прави впечатление. На дечицата, да, те не са виновни. Да. Не се прави забележка, не се показва как трябва да се държи. Няма лошо, но това нещо, след време, тези същите... Разбираш ли докъде отиваме? Не. Няма контрол. А като няма контрол, как се ражда такова нещо, като Лена Бориславова, която е умна, интелигентна? Хубавото е, че го наричаш нещо, това показва цялото ти отношение към нея. Оттам нататък е излишно да продължавам да говоря. Какво отношение показва? Виж, дамите, изобщо искам жените... Искам да знам на шахмат да ска кой как е разположен. Ако бялата царица е Елена Бориславова, тя какво смята да прави? Не, тя хваща шахматната дъска и я разбутва. Да. Изчезват, тя извън шахматната, изчезват фигури, но не можем, дамите трябва да бъдат поощрявани в политиката, особено когато имат качества. Но агресията, простащината, свръхамбициозността, която е в диаметрална противоположност с... Стигна, до къде стигнахме? Ние говорим и се оплакаме от агресията на дамите в политиката. Това е. Това е. Те да виж, те на домашно насилие са подложени цялата промяна. Те там заради едно семейство и 6 месечна такова, те там станаха за смях на цяла България. Въпросът е България, държавата да не страда, защото малките снегоринчета, малките кметчета, сега гледам Благоевград, да. Единия Милко Стоянов казва, оставил съм 15 милиона по сметките, другия казва, има 400 хиляди лева. Да. На кой да вярваш? Единия представител гербоитана, не може, другия представител на шарлатаните, аз на него и на него, как да му вярвам? Не може да, вече дума няма никакво значение в политиката. Няма думата, да. Да. Няма, думата няма никакво значение. Всеки дърпа на някъде и като казва, драпат за кокала. Абе, къв кокал? Да. Това е най-глупавото нещо, да си народен представител. А в момента, като гледам нивото на това народно събрание, най-глупавите закони, между другото, трябва да се приеме закон от следващото народно събрание, всички приети закони от това да бъдат отменени. Без по... Нали... Това почва да ми харесва. Това трябва да се направи. Първата работа на следващото народно събрание е да каже, предното не съществуваше. Да, отменяме го и обявяваме режима на ПП. Конституцията, ако променят. За... Виж сега, това с Конституцията е драматично. На тези промени в Конституцията ще има много сериозен отпор, както експертен, така и от мен като народен представител. Тези се опитват да отменят служебните правителства на в България, за да могат те да управляват, когато непрекъснато до новите избори. Да. Ние видяхме, че те не са в състояние да направят избори. Mm-hmm. Първи избори, убиха машините тотално. Не съм аз заместник министър, който снима кодове, модове там, нали? Искам да...
звънка ми, осведомяваме какво стана зад кулисите по отношение на промяна на Конституцията. Защото има отново шантаж от едните към другите, така ще е. Променяме. Така. Освен това, всички искат да изолират президента, който и да е той. Те искат да го изолират въобще, да няма никаква функция вече. Така. Идеята на това е, когато някое правителство се провали, един парламент се провали и правителството му, да поеме президента, който би трябвало да е независим и надпартиен, докато стане следващото. Точно така. Какво толкова сам им пречи, че 3 месеца ще управлява президента? Изроди се ролята на президента и неговите служебни правителства бяха по-страшни и по-лошо управляващи, по-корупционни от тези на ГЕРБ. Ще не съм убеден в това. Аз съм сигурен в това. Не. Ето тук вече разбивам митологемата, че съм част от президента. Той ме накарал, казва... Не, виж, на фона на това, което виждаме последните месеци... Значи, аз смятам, че съвсем адекватно се справиха и... Не съм убеден. Първият генерал... Стефан Янев. Стефан беше Янев. Абсолютно адекватно. Аз ти говоря последните две с Гълъб Донев. Но на фона на Денков, Кирил Петков, тези, да. Те са после. И аз съм за запазването им. Да. Няма значение кой е президент. Искам да разбера твоята позиция. Ти си за запазването на сегашното положение със служебните правителства. Точно така. Да. Аз съм против пипането на 3 март като национален празник. Да. Аз съм против двойните граждани да участват като народни представители, министри. И така. И против продажбата на земя, преди малко го споменах. Това е 100% сигурно, да. Но вижте, това е продължаващата налагана отвън политика на загуба на национален суверенитет. Явно се планира, защото има хора, които наистина планират геостратегически карта на Европа много по-рано. Явно се планира тук да се обезлютява и да се прави нещо друго на нашата земя. Прави се нова салфетка, Черчиловата салфетка. Най-вероятно нова. Нали, почва да се правят. И, да, и тази война в Украина е така. Мислиш, че това ми от това правят в момента. И от сутрин до вечер гледам два блока уж. Уж така, едните проамерикански, другите проруски. Да. И едно гласче, двете, ама дайте да видим за хората. Много така странно звучи. Така че аз много им скачам и ще продължа да им скачам. Възможно американците да ни оставят отново в руската сфера на влияние? Не мисля, че е възможно. Не мисля, че е възможно. Не. Това, което се случва последните месеци, означава, че... Хванали се ни здраво за топ. Да. Пък и не знам, тази руска сфера за влияние вече трябва ли и такъв народ като нас? Не, те се отказаха. Ние едно време поне произвеждахме нещо. Сега и това не може да направим. Да, нито домата, нито български. Ние трябва перец да станем полезни на самите себе си. 4-8 години България трябва да си върне малко от загубения национален суверенитет. Много просто ви го казва популиста Радосин Василев. Продължавам да дразни. Добре, не си популист. Не бе, популист. Радосин Василев го казва нещо много просто. Да станем полезни на себе си. Абсолютно. В момента сме в ситуация, където правителството абсолютно не желая да е полезно на държавата си, на народчето си и на бъдещето му. И не ги интересува българския народ. Не. И най-страшното е, че аз малко съм в политиката. 2-3 години мога скоро и да приключа. Няма нищо драматично в това. Не ти стигна ти бие тока. Да. Аз забелязвам за първи път, че има хора в политиката на висши отговорни постове, които ненавиждат българския народ. А, презират го. Презират. Нали? Да. Те считат, че той е недостоен. Усеща се това. Да. И това са хората от ППДБ. Те, и то елите. Те считат, че той е недостоен, че той няма право да говори, да, че те го управляват по най-добрия начин, че дали Европейския съюз, дали Американ, дали някой друг е по-знаещ и по-можещ от нас. Че ние не сме в състояние да решаваме нашата енергийна сигурност. Ние ще дадем на някой друг да е. Ние сме ни глупаци, обаче днеска гледам 90% от микса, т.е. от тока, който идва в България, от тецовете и от АЕЦа. Да. Няма ги другите техните интереси, които са свързани с... Вчера грей на слънце имаш един момент, който... 5%. 4. Това даде повод на много хора във Фейсбук. Не можеш да мразиш народа си. Не можеш. Дори в най-отвратителните, как да го нарека, то няма и по-тоталитарни. То няма да кажеш... такъв пример. Не, не, не. Все едно да мразиш майка си, разбираш. Точно не така. Тя... Такъв добър, лош. Ние си народа стана такъв заради всичко, което се случва. Да. Обърнат към казана, отвратен. Да, да, да. Може да го критикуваме. Може да, да, но не можеш честно да го мразиш и да твърдиш, че ти познаеш. И елемента на пряката демокрация. България има изход в момента, ако народа му се даде възможност да решава пряко големи въпроси от своята съдба. С референдумчета. Ми да. Малки и големи референдумчета. Малки и големи. Масово. За да може после народа да му се каже, ето, вие избрахте пътя. Естествено, че няма питаме, ще има ли няма да има данъци. Но еврозони, всичко рухна. Нали виждаш какво става в момента в Нидерландия? Какво правителство идва? Да. Словакия, какво става в момента? Да. Нещо така по-генерално да ти кажа мое мнение. Националната идентичност се връща в държавите от Централна, Западна, Източ. Всяка една държава в Европа започва да набира сила, такива движения, партии. Хората осъзнаха, че той е неолиберален, отвъд
националната идентичност, отвъд историята, отвъд всичко е неприложим. Mm-hmm. А българите, ако има нещо, което ни е държало, защото ние наистина няма никаква причина да съществуваме, ако трябва да бъдем честни, да. Това е огромното разбиране, че ние сме уникално национално идентичен народ, защото ние не сме имали 5 века държа. Ние сме се държали така. Това не е загубено. Колкото повече ни бутат към това да нищо българско не е важно, нали, така, толкова повече ние се съпротивляваме. Така че тук и се закъснение ще дойде. До 2-3 години няма да, пак ти каза, на политическата карта няма да има ГЕРБ, до 2-3 години няма да има ПП, до една година няма да има ПП, още едно завъртане, всичко приключва. Тогава ще остане Възраждане. Ще останат тези, които имат избиратели, в крайна сметка. Да. Политиката трябва да имаш... Не мога да изчезва толкова бързо. Изчезват като фактор, който може да диктува по този начин процесите в държавата. Има нещо там. Горанов почва да говори срещу Бойчето. Нещо там. Каняте още един път след така нова година. Искам да въведа... Чак до година ли? До година, да. Добре. Да въведа нещо като репортажи от гласа на от парламента. Да разбираме какво става малко за кулисите. Да. Гласа на шимпанзето. Не е ясно в тази състезание кой е по-голем шимпанзе, не аз или ти, но ти стана симпатичен с това, че идваш и пак ще кажа, популизъм не е лоша дума. Човешки, малко радикално, опитва се да обясниш какво става. Освен това, на хората им харесва много сблъсъка с Снежната кралица Лена Бориславова, разбираш. Коя? Снежната кралица. Снежната. Това е Райс от Планет Ейпс. Снежната кралица е министър на финансите. Снежната е Елена. Разбираш, че така ще чукаме. Не, Елена е генералисимус. Генералисимус? Да. Тя е... Тя е, да. Има човек, има проблем. Няма да. Човек, няма тя е начина, по който се оправиха с Троцки, Сталин. Като не ти харесва, отиваш на заточение. Заточение. Да. Не, той ги намираше и в Мексико, не забрави. Троцки е точно там е убит, там 40-та година. Да. Знам много добре. Виж, за разлика от тях, аз много чета и се подготвям. Те са ала-бала протокола. Те са аматьори, дори така в троцкизма. Аматьори в троцкизма са, да знаеш. Те са такива. Да, дори това е ме криво разбрано. Да. Благодаря ти много за гостуване. Имаме нужда някой да ни показва, че зад кулисите... Ние чуваме писъци, чуваме някакви побутваници, разклашат се кулисите. Някой трябва да ни казва... Ще вкараме камера вътре. Между другото... Карвал съм, опитвал съм се да правим такова нещо. Знаеш, веднъж направихме скрита камера с каналето ли беше. Слагахме кантарче в фойето на Народното събрание. Mm-hmm. И снимахме отгоре, те не се усетиха през един фикус, снимахме кой колко е. И нямаше човек, кой да каже, аз слабнал съм, разбираш. Всеки вика, аз съм Надал. Бяха тогава някакви народни, представяш, преди 20 години. Такива. Трябва да има такива шеги. Трябва да аз знаеш какво друго се сещам. Какво? За едни дето подаряха GSM-и в Народното събрание и как се редяха да си взимат Лъчезар Иванов там, всичките тия от ГЕРБ. Или ги питат днес какъв празник е. Те не знаят Съединение или 3 март ли е, кого е. Всичко ходи на различни посоки. Освен това, ние се нуждаем от човека зад кулисите, защото медиите не ни казват нищо. Те излъчват, те въобще не те излъчват. Знам. Но излъчват, ако има някаква каренца, те излъчват 30 секунди. А знаеш каква ми е болката? Медиите са абсолютно тези медии, които гледат хората. Записвай се и се пускай в един канал. Това правим. Тези медии нищо не излъчват. Аз не мога да се създам, аз не знам, че съм бил на това заседание, като гледам казионните медии, големите. Аз не знам, то че не е също. Да. А аз няма никога да имам покана там вече, особено в една медия. Да. Няма да я споменам. Тя не съществува, между другото. Не, името не се назвала вече, защото те и Класа на България фалшифицирали най-вероятно. Но тази медия BTV. Нямаше да назваме. Да. Нещо притеснено гледаш, добре, изрежи го. Няма да ме излъчат никога, защото те не искат да се знае истината. Те настройват общественото мнение систематично, целенасочено, създават си контролирана опозиция, харесват си някой... Аз срещу моите колеги няма да говоря. Добре. Но това, което направиха последните 3 дена с този ток и да преувеличават проблемите и един човек от журналистите да каже радикализиране на метеорологията, че времето се радикализирало. Пагодата, братче. Уедър се е радикализирал. Да. Той направо се криминализира. Той Денков, между другото, се превърна в основния метеоролог на държавата. Той първо беше на морето, отчиташе валежи, дълбочина на наноси, сега дойде в София, мери снегове. Как, как медията ни мами? Тя казва страшно бедствие. 20 сантиметра сняг. Да. Защо е страшно бедствие? Защото няма ток. Ама то няма ток. Не заради страшното бедствие, разбираш? Благодаря. Путин е виновен. Между другото, Путин, знаеш, да. Харпи Путин. Так, да. Так.